Здравейте и добре дошли отново в моя блог, който можете да намерите на адрес georgebacalov.bg. Тези видеопослания се публикуват не само в блога ми, но автоматично се публикуват и в Facebook, YouTube и Twitter. Така че, независимо как сте попаднали на това послание и чрез коя платформа, аз ви приветствам. Нека отделиме следващите няколко минути да говорим отново за доброто семе. В Матей 13 глава Исус разяснява начина, по който работи Божието царство. И аз искам да обърнем внимание отново на следното нещо. Начина на божествена промяна, начина, по който царството на Бог навлиза на тази земя, установява се и напредва, е чрез силата на доброто семе. Всичко, което ти и аз представляваме днес, е жетвата на някакво предишно семе, което някой някъде някак си е посял в нас. Всичко, което ще бъдем утре, някога, ще бъде поради семето, което е било посято в нас, днес, сега или утре. Критично важно е за нас, като ученици на Исус Христос, да разберем този принцип. Защо е важно? Понеже няма магическа пръчка, с която Бог да помаха върху нашите глави или над нашата глава и изведнъж всяко зло да си тръгне, всички процеси на зло да си тръгнат и изведнъж ние да станем автоматично добри. Може ли Бог да извърши автоматично нещо добро, славно, чудесно? Разбира се. Бог е Бог на чудесата. Той може да извърши едно моментално чудо. Това ли е начинът, по който Бог единствено работи или винаги или само ще работи? Не. Това са по-скоро изключенията. Бог може да се намеси във всяко обстоятелство. Когато Исус започна да поучава относно царството, той искаше да схванем принципа на доброто семе, понеже основният, най-важният, най-стабилният, истинският, значимият начин, по който божествена промяна може да дойде вътре в нас, в нашите обстоятелства, в нашето обкръжение и в този свят, е чрез силата на доброто семе. Критично важно е за нас да хванем това послание като ученици на Исус Христос и като хора на царството. Исус поучава своите апостоли да се молят с тази молитва: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да бъде Твоята воля, да дойде Твоето царство, както на небето, така и на земята. Как идва царството на земята? Как се установява царството на земята? Божията воля е царството не само да посещава, но да се установява на земята. Царство означава управлението на Исус Христос, властта на Исус Христос, чрез Неговото присъствие, чрез Святия Дух, чрез Неговата природа и естество. Как това царство обаче ще нахлуе на тази земя? Как то ще превземе? Това е, което Исус изяснява в Матей 13 глава и Той ни показва силата на доброто семе. Именно доброто семе е начинът, по който царството заквасва нашия живот, начинът, по който процеси на трансформация се активират в нас и нашето мислене и начинът, по който нашия свят може да бъде променен. Нашите обстоятелства могат да бъдат променени. Аз знам, че на повечето хора им се иска да имат някаква магическа пръчка, с която да помахат и нещата да се случат. Ей така, веднага, простичко и изведнъж. Аз знам, че има хора, които когато чуят такова послание, реагират и казват: О, Бог може да направи всичко. Веднага, на място. Но Исус дойде да ни даде разбиране за царството. И така Той дойде да поучава принципът на доброто семе. Матей 13 глава се казва, че Той им говореше с много притчи в стих 3. Сеячи излиза да сее, посява някои зърна, които падат край пътя, птиците идват и ги изкълвават. Други семена попадат на канаристи места, където няма много пръсти и скоро поникнаха, твърде скоро поникнаха, понеже нямаше дълбока почва. Изгрява слънцето, пригарят, понеже нямат корен и съхват. Други падат между тръните, тръните порасват и ги заглушават, а други падат на добра земя и дават плод, някои 100-кратно, други 60, други 30-кратно. Това е поучението на Исус, поучението за доброто семе.
И когато неговите апостоли дойдоха и го попитаха относно тази притча, относно това поучение, в стих 22 се казва: посеянето между тръвните е онзи, който чува Словото. Но светските грижи и примамката на богатство заглушават Словото и той става безплоден. 23 стих казва: посятото на добра земя е онзи, който чуе Словото и го разбира и дава плод, и който принася кой 100-кратно, кой 60, кой 30. И така, толкова важно е за нас да схванем принципа на доброто семе. Сега нека те запитам: сееш ли добро семе? Позволяваш ли на Исус да сее добро семе в твоя живот? Първият основен начин, по който става това засяване, е, разбира се, чрез Божието Слово, чрез Библията. Исус продължава да е той добър сеяч. Той желая ние да отделим семе и да му дадем шанс, сядайки в неговите нозе всеки ден, отделяйки време да влезем в неговото Слово. Той може чрез силата на Святия Дух да посее добри семена, които стигат дълбоко в нашите сърца. Не на плитката почва на интелектуално изучаване на Библията, но дълбоко в нашите сърца. Доброто семе трябва да падне на добра почва, да пусне корен и да даде плод. Приятели, надявам се това слово да е било насърчение за вас. Ако ви харесва, ако ви насърчава, вдъхновява, споделете го с вашите приятели. По Facebook, YouTube, Twitter или както и да сте получили това поучение. Моето желание е да споделя с вас неща, които са прости, изключително силни и важни, ако искаме да видим славата на Бог, царството на Бог да напредва на тази земя.